кокаин, марихуана, метамфетамин, амфетамин, кристал мет, МДМА. Хора, спрете да взимате тия лайна и бокуци. Просто не е добре за вас това да го правите. И знам, че много пъти сте ги чули тия работи, обаче сега ще чуете нещо по-различно. Онова чувство, и аз съм бил преди бивш наркоман и така нататък, онова чувство, когато ти се взима наркотик, пико, амфетамин, кристали, кокаин или марихуана, когато ти са пушили, се взима, знаеш го това чувство, знаете го. Обаче, знаете ли как може да се премахне това? Слушайте сега. Да, и колкото да звучи, нали, как да го кажа, колкото да звучи basic, и колкото пъти сте го чували, сега си казвате, то с какво ми говори, той е поредния, изкофял тук, дали е в TikTok, дали е на живо, където са ми говорили още хора, тей. Обаче, знаете ли колко хора ще ви кажа нещо? Когато човек иска да направи нещо, когато човек иска да направи нещо, когато човек иска да направи нещо, става и го прави, обаче преди да го направи, какво става? Какво прави човек? Какво случва? Исках да кажа, какво се случва преди човек да тръгне да прави каквото и да е? Идва му мисъл в главата. Полето на ума трябва да бъде защитено. Трябва да бъде защитено и да си го предпазите. Трябва да бъдете повече духовни хора. От хора, както има невидимо и видимо. Има невидими неща, има и видими неща. Защото видимите неща са временни, а невидимите вечни. Вие сега, които ме гледате, как може да вярвате в сатаната и да се страхувате от сатаната, а да не вярвате в Бог Адонай, който е създал всичко видимо и невидимо, Всевишния, който е създал дори вас, света около вас, дори и сатаната, който е под нозете ни. Даже не мислех да го споменавам в това видео, този лукав грозник, обаче трябва да обясня на хората по-подробно, на вас, които ме гледате, и на всички, които не сте ме гледали. Трябва да знаете истината, защото аз съм тук да говоря, не да мълча, хора. А който има уши, нека слуша и нека чува думите, които излизат от устата ми. Защото каквото говоря е истинно и право. И друго ще ви кажа, последно, хора. Това е времевата линия. Ето да кажем,